Здравейте на всички! Аз днеска съм тук от вчера, за да придружавам мои близки приятелки, които дойдоха да се оперират при фирма Мурсанита. Искам да ви кажа, че аз бях също в тази болница. Направих операцията, бях 107 кг, сега съм вече 95 почти. За около няма 2 месеца, 40 дни. Но искам да ви кажа, че аз се чувствам повече от прекрасно. Уважавайте вашето здраве и посетете фирма Мурсанита. Това са най-топлия персонал, най-готините хора и най-веселите хора, които винаги могат да угодят на вашите капризи. Повярвайте ми. Обичам ви, заповядайте във фирма Мурсанита.